Здравейте, ютубъри или вибоксери, аз съм Светлин99 или Светлин Димитров и днес смятам да ви покажа как се прави пистън... как се казва, защо? Как се прави пистън... боже... Да, пистън врата. Така. За тази цел ще ви трябват лепкави бутала. Аз не знам защо съм взел такова бутало. Ето го лепкавото бутало. И да, мисля, че това ще бъде така. Изобщо не се прави трудно. Аз ще снимам ето тук, където съм направил фермата ми за ендермени. Аз ви показах миналия път как се прави. Тоест имах проблеми с качването, но ще я кача. Само тук трябваше още един път. Аз няма да я покривам, вие ще се я покриете сами, т.е. ето така и готово. Готово от едната страна. То ще се отваря до ето това копче, така че някъде се го маркирам. Значи другия пистън трябва да се намира ето тук. Ако то отваря тук, то ще отваря тук. Значи това трябва да го бутна с още едно. Един вид, тук ще трябва да направя още две или три. Ще направя първо две и тогава. Малко е по-трудно да си в енда, защото... Но това няма значение. Тук така го слагаме и ето тук слагаме... И това като го бутнете, то ще се отваря до тук. Това ще се отваря до тук. Това до тук. Уф, трябва да го бутна сега пък с още едно. И... така, само тук, за да минава редстоуна, трябва още едно. Където искате си го правете, аз просто тук в енда обичам да си правя. И така, след това слагате, посипвате го това с редстоун. Минавате, така. Така. И накрая ви трябва ръчка. Ето. Ако искате да го скриете, то пък и то скриването. Така пък аз да го скрия. Така, например. Както искате го криете. Аз по някакъв начин аз го скрих и аз не го знам какъв е този начин, но... Така... Чакайте, от тук ще се отваря. Тук отгоре. Както искате го скривате, аз просто давам един пример как се скрива. Не, че го скривам като хората да ама. Опа, тук май. Да, тук така. След това само ще мина отстрани, за да не се вижда редстоун. Опа, да. Тук трябваше... Оф, то пък и моят приятел дойде ендермена. Оф, махай се. Тук я убивам с един удар заради времето, което бях направил. И ето отново един удар. Те просто падат отгоре и се телепортират и там са. Ще я покажа после. Миналия епизод само малко бях показал. Ох, защо не излитам аз така?
Аз просто го скривам, за да не се вижда редстоуна. Ето така. Тази страна е готова. Само ето тук. О боже, за втори път ми се случва. Имам време навик да цъкам по 2 пъти спейса. То всъщност... Ще пробвам са нещо. Не знам дали ще стане. Ето се получи яко всъщност. Ето, можете и така да го направите. Абе, махайте се от тука. Това беше от мен. Аз бях Светлин 99. Днес ви показах как да се направите тази ферма. Тук малко се е напълнило. И аз пък как да се направите тази ферма, как да се направите пистън врати. Както искате, можете и с ръчката да го направите. Ето така също, или пък както искате. Ето, аз повече му харесва ето така. Опа. И това беше от мен. Аз бях Светлин 99. Днес ви показах как да се направите пистън врати. Това беше от мен. Да се надявам, че този клип ви е харесал.